В момента сме в град Граскоп. И сме на път за Хейзавю. Не за Хейзавю, за Готвиндъл. Тук продават по пътя. Какво продават този, бе? Продаваха пуканки ли, муканки ли, какво беше? А? Да, ресторан. Панкейкс. Пак траут. Траут ще ядем още. Траут е... форелен, да. Значи времето леко рами, но това не ни пречи въобще. Отиваме към Божи прозорец. Нали така се прави? God's window. Наляво ли, надясно ли? Точно така. Тук има наляво. Ето табелата. Подвижим се по рута 534 God's window. И не сме мисли, че единствените, които отиват там. Към малко разбит път. Ой. Има и по-хубави пътища. Да, случва се. Не. До сега пътищата бяха невероятно готини. Направо сме толкова позитивно изненадани. Сега излизаме от Граскоп. Subside Road. Добре. Отиваме към God's Window. Light River Canyon. На 35 км има някакъв... А това е някаква крепост. Истинска. Останала от нашествениците. Тъй, отиваме към Готвиндъл, там се видим пак.